До тогава нашите герои не бяха участвали в подобни формати и не си даваха сметка за пътя, който трябва да извървят. Път, който щеше да разкрие възможностите и потенциалите им. Път, който щеше да се превърне в тяхна мисия и ценност. Път, в който те самите щяха да се открият като ценност. Ние с колежката също нямахме идея за това пътешествие. И като неопитни орисници в плен на собствените си предразсъдъци относно възможностите на нашите герои, избрахме да участваме с драматизацията на приказката Дядо Вади Ряба. Репетирахме усилено и открихме конкурса като дебютанти. Мислихме си, че това е върха на сладоледа, че победата е най-важна и със сигурност е за нас. И тогава, както често се случва в приказките, се появи вълшебство. Магията на срещата с другия. Защото именно срещата с другите герои, с техните народни танци, фокуси, поезия, сценични костюми, си отворихме очите за това, на което сме способни и самите ние. Конкурсът запали в нас свещичката на желанието, надеждата и вярата, че и ние можем. Ето защо през 2012 година се явихме тук с богата програма от приказка, танци, стихотворение. Помните за кралата с силиконовите цици, нали? Да. А помните ли за едно сямо момиче, което каза стихотворението "Аз виждам"? Ами, това момиче всъщност се казваше Велина и беше толкова горда от представянето си тук. Тя повярва, че има право да бъде като другите, да обича, да бъде обичана, да бъде един нормален герой, който се справя с нормални трудности, въпреки това, че с нещо е различен, както всеки човек. Ние също повярвахме в това, повярвахме на Велина и я подкрепихме малко след конкурса да напусне нашия дом и да заживее с приятеля си самостоятелно в село Пчелище, така че тя отнесе пламъка на сияйна зора в една друга приказка, където 3 дни яли, пили и се веселили. Научихме много неща от конкурса, от всички вас. Но едно от най-важните неща е, че разбрахме къде е нашата най-голяма сила. Тя е спецификата на нашия екип. И това е точно екипността. Подготовката и репетициите не само развиваха артистичните таланти на героите, но и техните личностни качества, като дисциплина, целенасоченост, емпатия, воля, вяра и много други, което за мен беше неподозирано като въздействие. Ентусиазма и промяната на нашите герои повлия на всички в дома. Искам да ви кажа и да споделя с вас, че след участията ни, това, което нашите герои носят в дома, направи така, че на ежедневните ни занимания да се включват все повече и повече потребители, които да проявяват ентусиазъм, творчество, всеотдайност, старание и воля. Тоест те са заразени вече от вируса на сияйната зора. Програмата, която претворихме, след като се направихме 2012 година, правихме миналата година, беше част от ежедневната ни сутрешна програма в дома и това беше начин да споделим с останалите участници, че както всеки герой, героите от сияйна зора минават през трудности. Просто моля ви, не се отказвайте, много важни сте за нас. Защото благодарение на вас стана възможно това чудо на трансформацията. Искаме да ви кажем, че вашата мисия е вече наша мисия. И тази мисия стана и мисия на нашите колеги, на наши приятели от чужбина, които ни помагаха за дрехи, за реквизити. Всички започнаха да вярват повече във възможностите ни, във възможностите на нашите герои. Нашите колеги също са много ентусиазирани, изпращат ни и много вярват в нас. Така, няма повече да говоря. Ще кажа само, че
нашите герои не само виждат със сърцата си, но и разказват приказки с танците си. Надяваме се всички да разберете посланието им и най-вече да се забавлявате.
Skidnice za obić umorena ptice. Ne mi treba ogen, a malo ga se štiti.